Здравейте хора, аз съм Менхекс, тук днес съм ви приготвил едно видео. Ще ви показвам новите Clash Royale карти. Те са нови, защото първо имат отзад нова картинка, но това не е важното. Те са от последния апдейт има. Ще ви покажа картите ми. Executioner, Dalok, Goblin Gang, Bats, Inferno Dragon, Wizard, Lighting, Giant, Freeze, трите мускетарки, Mega Minion, Hawk Rider, Fireball, Mini Pack, Барбериани, Балон, Стрели, Ice Spirit, Bowler, Принц, пак Inferno, X-Bow, Fireball, Hawk Rider, Ice Wizard, Golem, Electro Wizard, Zap, Lava Hound, Tornado, Elite Barbarians, Baby Dragon, Witch, Electro Wizard, Miner, Night Witch. Да, правилно разбрахте. Night Witch. Минипек, барбериани, минипек, мускетарка, барбериани, валкерия, пойзън и Giant Skeleton, Dart Goblin, Freeze, Graveyards, не извинявайте, Giant, Archers, Witch, Electro Wizard, това го минахме го. Пак! Добре хора, мисля, че това бяха, защото ги минахме. Ето Спир Гоблини, Спарки. Това го минахме го. Това го минахме, Мега Минион, това. И мисля, че единственото, което не съм показвал са Fire Spirit и огледалото. И малките скелети, които са bullshit. Това беше хора клипът, надявам се да ви е харесал. Дайте палче нагоре и се абонирайте за мен. Това бях аз Менхекс, това бяха Clash Royale карти и до скоро.